Три са основните причини въглеродните фермери да бъдат по-печеливши. Първо, дори да не им се плащаше за въглерода, който те секвестират допълнително, въглеродът в почвата е валутата, с която растения, микроорганизми си комуникират и си обменят услуги. Значи, защо растенията фотосинтезират? Значи, продукт на фотосинтезата са въглеродните захари, глюкозата, от която растението използва за растеж, която използва за да трансферира към микроорганизмите, да ги привлича. Микроорганизмите обожават въглеродните захари и те, нали, обменят тази валута, а пък микроорганизмите помагат по други начини на растенията. Разграждат им хранителните вещества, правят ги достъпни, предпазват ги от неприятели, от болести. Така че въглерода е основна валута. Като имат повече въглерод в почвата, почвата е по-плодородна. Когато е по-плодородна, растенията са по-здрави и имат по-малко икономически вреди, могат да им нанасят както насекомите, така и болести. Това е първият начин, по който печелят. След това вече има компании, които искат да кажат на своите потребители, че са въглеродно неутрални. И освен, че замърсяват, искат да покажат, че те са купили въглеродни сертификати от земеделци, които държат въглерода в почвата. Искат да покажат, че ги подпомагат. Така че това е втори начин, по който земеделците могат да печелят от това. Има и трети начин вече, и това е новата европейска селскостопанска политика, която ще стимулира земеделците, които искат да трансформират стопанствата си към по-устойчиви. Така че това са горе-долу трите начина, по които земеделците могат да печелят. Не на последно място, въглеродните фермери правят по-малко разходи. Това е земеделие, което опазва почвата. Така че това е свързано с по-малко обработки, с по-малко, освен гориво, много хора забравят, че имат много по-малко амортизация, защото машините, когато работят, се амортизират. Има доста големи разходи по поддържането им. Така че да, и от това могат да печелят, като спестяват. Един от важните елементи за опазване на почвите е чрез осигуряване на растително покритие през зимния период или така нареченото ДЗЕС-6. То може да бъде с есенник засяд, така че земеделците, които сеят есенни култури, покриват част от полетата си от техните стопанства. Това може да бъде от растителни остатъци от предходна култура, които са оставени на полето, плюс засети покривни култури. Покривните култури вкарват въглерод, хранат почвените микроорганизми и като цяло допринасят за почвеното плодородие. Затова ги сеят хората, без никой да ги спонсорира към днешна дата. И още ползи от покривните култури. Когато има покривни култури на полето и навали сняг и на него има, на полето има растителност, снега се сдържа повече време на полето и по-голяма част от него попива, така че влиза влага в полето. Когато полето е празно, ветровете, предполагам всички са виждали преспите от сняг по полетата, нали? Значи тогава снега е много по-движещ се от ветровете и не може едно поле да абсорбира максимално влагата от снега. Когато полето е голо, нали, изорано и непокрито, много голяма част от влагата си отива с вятъра. Ако се сетим, нали, как прането най-бързо изсъхва, когато го сложиш на простора и духа вятър, не когато е горещо. Така че това е, нали, това са елементите на почвената ерозия. Покривните култури с корените си структурират почвата. И това е ясно на всички, има даже метеорологични станции на Ноутиво полето и тук около София, може да се види, че влагата, едно поле задържа повече влага, абсорбира първо повече влага и за по-дълго време я задържа, тъй като тя навлиза по-надълбоко в полето. Какъв процент на растително покритие на почвата през зимния период ще договори България? Предстои да разберем след като бъде одобрен нашия национално стратегически план. Интересното е, че консервационното земеделие, за съжаление, не е застъпено като система на земеделие, която да се подпомага с по-дългосрочна визия. Нали? Един стопанин да превърне стопанството в устойчиво и да почне да прилага консервационно земеделие. Това в редица държави го има като перо и се субсидира и се подпомага. Това го има дори още преди тази нова селскостопанска политика да бъде приета от Европейския съюз. Но в България като цялостна система го няма. Хората, които взимат решенията, не са, за съжаление, не са добре запознати с консервационното земеделие и как то работи. Много от тях все още може би вярват на слухове,
че добивите са два пъти по-малко и че това е земеделие с висок риск. То никак не е така. Така че когато хората, които куват законите, нямат достатъчно разбиране за технологията, те не я възприемат толкова несериозно и не я включват. Нотио земеделието е устойчивото земеделие, убеден е Томас Тайков, и носи много ползи както за фермерите, така и за почвите и биоразнообразието.